Бързи и лесни мафини с боровинки и френско червено грозде. Хайде, приятели, да направим тази бърза и лесна рецепта само за половин час. Необходимо ни е едно яйце, олио, бак пулвер. Тук имам захар, в която съм сложил една щипка сол, както и 2 супени лъжици ванилова захар. Тук имам боровинки с френско червено грозде, прясно мляко, брашно, както и бял шоколад. Точните грамажи ще може да ги видите под видеото в описанието, както там ще изредя отново всяка стъпка по стъпка какво трябва да направим. Взимаме си първо голяма купа, в която чукваме яйцето, след това слагаме олиото, както и захарта с солта и ваниловата захар. В момента трябва хубаво да смесим захарта с олиото и яйцето. Ей така трябва да се получава по-бяла смес. Този цвят идва от самата захар, когато тръгва да се смесва с мокрите съставки. След като сме разбъркали добре, време е да сложим прясното мляко. Както тук може да сложим вече и бак пулвера. Продължаваме да разбиваме. В момента вече, когато ще прибавим брашното, съм си взел шпатулка, да не е с металена четка. И постепенно слагам брашното, смесвам, слагам, смесвам. И вече тук мога да преценя дали трябва да се сложи още брашно, защото понякога, в зависимост от яйцето колко е голямо, може да се наложи да се сложи допълнително още 20-30 грама брашно. Ето това е консистенцията, която търсим за самите мафини. Не трябва да бъде много рядка, но не трябва да бъде и много гъста. Погледнете. Ето това е перфектната консистенция. И тук със сигурност много хора ще имат да питат, ама защо точно с френско червено грозде? Нали, боровинките, да, има боровинкови мафини навсякъде. Ама с червено френско грозде, ще ви кажа цялата истина каква е. Значи преди време исках да направя ягодови мафини. И това е оригиналната рецепта за ягодови мафини. Но просто тогава се оказа, че нямаше в магазина. И аз викам какво да взема, видях, че червеното френско грозде беше на промоция и си викам сладък мафин, самото грозде е киселяво и си мисля, че ще бъде доста добре, но за да не бъде чак толкова кисело, слагам и малко боровинки. И точно по този начин се роди идеята за тази рецепта. Значи червеното грозде го изчистваме просто от самите клонки, където направо се рони и пада. Горе-долу около 70-80 грама червено грозде. Боровинките те са една идея по-малко, примерно около 50-55 грама. Пък и да сложите примерно само боровинки или само червено грозде. Разбира се, тук може да ги направите вече с праскови кайси, в зависимост от сезона какъв е. Аз даже, когато ги купувах тези плодове, забелязах, че в магазина имаше и дюли. Реших, викам, да експериментирам ли или с дюли. А си викам, айде ще бъде някой друг път дюлевите мафини. Там вече по-ще се подхожда, примерно канела да има, кардамон също, или примерно нещо карамелено. Но за тях ще го ставим за малко по-нататък. И след като сме сложили вече плодовете, много внимателно ги разбъркваме, за да не се напукат, да не стане на пюре. Да гледаме да може да ги оставим колкото се може по-цели. Погледнете колко е красота направо. Вече съм сложил фурната да загрява на 180 градуса. В тавичка за мъфини съм си наредил самите хартиени формички.
По принцип тази рецепта е за 12 мафина, но понеже моите са малко по-големи, предполагам, че ще излязат 8-9 на брой. И взимаме от сместа и започваме да пълним формичките, като трябва да бъдат напълнени горе-долу на половината, защото вътре все пак има бакповер и те ще се надуят много. Значи във формичка отива около 2 супени лъжици смес. Гледайте да разпределите плодовете да има за абсолютно всяко мъфенче, а не някой да ги натъпчем с много плодове, а за други да няма. Ето, погледнете, дори и с лъжица много бързо се цапа, но задължително трябва да я почистим преди да влезе в фурната, защото там ще изгори. Не че не съм го правил, ама да избягваме вече стари грешки. След като сме напълнили мъфините, слагаме за около 20-25 минутки в загрята фурна на 180 градуса. Докато мъфините са във фурната и се пекат, време е да подготвим декорацията. В малка касеролка съм сложил вода, горе-долу на около половината е пълна, и слагам водата да се стопли хубаво, но не и да заври. Отгоре слагам една стъклена купа, в която съм сложил белия шоколад с 3 супени лъжици олио. Олиото е много важно да бъде в самия шоколад при разтапянето, защото по този начин ще бъде по-рядък, няма да бъде много гъст и ще успеем красиво да го излеем отгоре върху самите мъфини. Когато вече белия шоколад е разтопен, търсиме ето тази консистенция. Изключваме котлона и махаме самата касеролка от там, но купата не я махаме, за да може да си седи топъл, докато мъфините не бъдат напълно готови. Ето, че мъфините вече са готови и е време да ги изкараме. Уха е страхотно! Значи в момента вече ги махам от тавичката мъфините. Аз изкарах 10 бройки. Както ви казах, между 8, 9 и 12 излиза от тази смес, зависимост от това колко са големи. И дойде време на любимата ми част, а именно да ги декорирам. Първо ще сложа на всеки един мъфин по мъничко от белия шоколад. Но няма да прекаляваме, разбира се, защото все пак това е по-скоро само за декорация. За декорация тук има малко плодове. Тях трябва да ги сложим още докато самия шоколад е топъл, за да могат да залепнат като поистине. Също така тук има малко и филирани бадеми. Направо и така ще ги поръся само отгоре, както се вика, с щипка вкус. Също така тук имаме такава скандинавска захар, която е доста едра. В България не съм я срещал, може и да има, но ще сложа и малко от нея. И накрая ще завърша с прясна мента. Различни листа, по различен начин ги слагате. Въобще тук не трябва да гледате всичко да бъде еднакво. И след като сме ги декорирали, време е да ги сложим в хладилника за около 2 часа да поистинат малко. Все пак горещ мъфин не е чак толкова вкусен като хляба примерно. Така че да, слагам ги за около 2 часа, след това ще ги дегустираме. Ето, че стана вече време да опитам и мъфините, да видим дали са по-хубави от тези, които ги бях направил преди няколко месеца. Само че тогава нямаше бял шоколад върху тях.
Определено с бял шоколад е по-добре, защото френското червено грозде е кисело, белия шоколад е сладък, 10 точки. Погледнете го отвътре как изглежда. Долната част е по-мека, докато горе самата шапчица на мъфина е леко хрупкава. Надявам се, приятели, с тази рецепта да съм бил полезен и също така може да коментирате видеото, даже може и да пратите по някоя снимка, ако сте решили да пробвате тази рецепта. Може да се абонирате за канала ми, за да не пропуснете нито едно видео, както и по този начин помагате много за развитието на канала ми. Също така последвайте ме в социалните мрежи TikTok и Instagram. Или, ако обичате да пътувате, може да видите и моя втори профил Emco Travel в YouTube, където през последните 2 години споделям интересни видеа от моите приключения по света и у нас. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас следващата седмица.